Здравейте хора, днес ще играем Roblox. Така, сега ще играем малко. Играем с Елли Монс. Играем с Елли Монс. Облака, някой иска да ми даде парички. Я да видим кой е той. Някой ми даде безплатни парички. Хайде хора, чуйте звук. Вие можете да го чуете, да го чувам. Така, сега се... Колко това? С една украна 190 такива. Ай, сега, ще видям. Така. Хора, искам да видите моят бизнес. Аз след малко ще стана по-богат от всички в България. Много съм богат. Тук ми прави по трилиони, сега тук това ще го апгрейднем. Апгрейдвам го хубавичко. Вече ми прави на... Това е кварилон май това. Да. Сега че им прави по един кварилон. И да, много такова. И тук да... Тук съм забрал да натисне това малко поточенце. После го натисне, защото нямам страшно пари. И вижте тук, по трилон, бата, по трилон. Давайте всички пари на мене. Всички пари на мене. Всички парички. Така хора, ще изчакаме малко да съберем парички. По трилион. Защо ме още по трилион? Не искам квадрилион. Да, тичи. Хора, вижте. Но тук защо... Хора, аз преди тук имах много парички. Много добре такова. Има горе в планината надалеч, имах много лимони, които да продавам. Ама ми се изтрия акаунта. Аз го изтрих без да искам, защото се ядосах на Елли Монс. Нямах достатъчно пари. Искаше много парички. И после трябваше да се връщам чак ето до тук, че да си апгрейдвам нещата. Аз бях някъде там, в облаците горе. Виждам се питате, това не е възможно. Да, не е възможно, но не знам как го постигна. Така това колко... Ето! Както Анди казва, има безплатна кешовица. Ама няма. Има безплатен бутон. Хайде да го натиснам, който е заключен. Брат, нищо сега под нашата натиснем един от двата бутончета. И хора, вижте какво трябва да правите, когато не ви стигат паричките. Веднага, брат. Не, ако този бутон беше тук, знаете ли какво ще да стане? Е така, и двата можете да ги купите, ако нямахте парите. И пак може да стане. Това е май един глич. Защото аз един път го опитах или съм имал много пари. И затова ми е станало, не знам, може и да не работи. Така, знам си твачо. Гледайте, за сега пак започна да ми се дига това нагоре. И аз сега както тук да се кача? Никой не знае. Че, аз качих ли се? Не. Да, ето тук. От тук, така, и след това, не че. Тук поне няма как да се кача. Защо? Ако можех тук да се кача, брат. Защо тук не е Jump for Brain Rot? Защо? Сетих се, бе! Не, че. Няма да стане докато не си купа бутона. Сега мога да си изкача. 260. Ще изчакаш малко. Хи-хи! Ма брат, аз как още нямам сексилони? Това заключено ли още? Да, заключено. Искам да си обера малко лимони да си хапна. Хам.
О, много е кисело. Повърнах. Качвам се тук. Хе-хе. Пропълната ли, което ето така, ето тук бяхме, се опитвахме да се качим. Ето вижте, ние бяхме тук и ние тук, много се търдихме. И ние тук се опитвахме и падахме. Тук се качихме. Имах, тук бях сигурен, че може да спя, но вече 260, ще отнема много време. Отивам да си апгрейд на някои неща. Гледайте колко път трябва да отком, за да дойда чак до тук. Да, тук трилион не ми прави. Даже да се така хуичко. Като иска да ми даде 12 нещо. То защо не ми даде пари? Чакай, аз май завърших без да съм изречение. Нищо. Има си пари, колко искаш. Искам да стане най-богатия в България, но много време ще отнеме. Това за 21 ли бе? Сега ще ги стигне. За много. Хайде, братче. Иде тук на лимоните. Че, защо не ми дава? Ето. Има си пари, има си всичко. А не, това е повече. Мисля да се кача тук и да поработя на втория ми етаж. Да нямам всичко. Така, тук колко пари иска? 190. Добре, чакам хора. Вече доста много бързо започвам да храня пари. Ако искаш да дам 190 квадрилиона, само за толкова, брат. Ей това, като го купа, тук ще ми стане като да не падам от тук, да. Е така. Брат, за ограда да дам 190 квадрилиона. Да, ма понякога така ще падам, много ще се дразна. Но трябва да измислям нещо друго. Хора, много време чакаме. Хора, хайде по-бързо! 190, 190, 190, 190. Много малко. Точно ли да 100? Така. 190. Защо? Не! Така, пишем име. Чекайте. Хайде да окръстим. Щамп за лимони. Хора. Мисля да го кръста само лимони. Хайде лимони. Лимони е добре. Лимони е добре. И сега какъв бутон ще ми иска, че да го конса това тука? Не, чакай, аз съм много прост. От тук за да се качвам. Няма тук как това да го направя. Тук имам някакъв бутон. Аз тук имам... мисля, че трябва да грича нещо. Добре, тук ми хаква нещата. Имам си менеджер.
А что они тут движутся? Это я все движусь тех. Движемся, хора! С Богу наперед, что успеем. Вот, нагреть много кулечку. Така хора. І да, хора, това беше всичко от мен. И чао.